Здравейте, потребители на VBOX 7 YouTube, аз съм Дару, с мен е Кипър, къде си? Ето ме. И снима с 10 FPS, what the fuck! Спри клипа. Няма, този клипа няма лагва. Ей, окей. Така, това е Кипър, в момента играем в моя сървър и това е кандидатура за Villagecraft. Обръща се главно към Google Play. Това ми е кандидатурата, това е света, на който играем, аз... Кипър и перфекта. Ето, тук набързо ще покажа някакви рандъм буклуци. Това е първата къща, която още не е оформена. Тук ще има някакви буклуци, които не знам какво ще има. Това е работа на перфекта. И че отвътре е необзаведена. Така. Това тук е много гениално нещо. Казвам му трите честа с двете печки и двата крафтинг тейбла. И две легла не забрави. И четирите легла, моя грешка. Да, четирите. А това е... Фо това? Взимай той е shit by give... Добре. Тук имаме една пътечка, едно мостче, което е там, сигурно ще има някаква къщичка или нещо от този сорт, не знам. Mm-hmm. И не мръди така пред мене. Ама, такова и кажи на хората, че това не е някакъв Да, да, уточним, това не е Villagecraft или някакъв сървър, това е мой сървър, който аз го хоствам. И тук играеме само аз, Кипър и Pyro Effect-а. Никой друг не играе. Да, като някакво правим, сега ако ме приемат в Villagecraft, то сървър може да се шатдауне. Това е друга тема. Да. Тук трябва да има торч, тук трябва да има торч, торч. Така. Тук имаме някакво кладенче. Няма скачане, защото ще падне се пречукан като куче. Не, няма. Тук ни е мината надолу, няма слизане, защото е много хубаво понеже. Това е другата къща, която не е завършена, трябва да се сложи втори и трети етаж. Но това ще го направя в малко с половин един час, не само мързи. Така ето къщата отвътре. Тук някакви две рандъм печки с крафтинг тейбъл. Тук масичка се седите да си ядете, да ядете като свинье, да се наядете, копилете гадни. Снимчица и тук два компютъра с Кипър, тук играме на CS. Давай, Кипър. Да, да, тема, ето е от на бакия хакер. Той има хакер, ето е така. Да, направо, левка. Тук тераска, която така... Защо си в стъклата? Нещо се е бъгнал, той да и на мене, когато ти влезнеш от начало и си ми под земята. Я скочи. И пак си в това. Прайс. Тая тераска е малко по магия, защото... Така е много по магия, защото виж как е във въздуха, няма никакво... подпиране от никъде. Нищо, ще го измислим нещо. Нече гледката ме кефи много. Не, там може да си измисли нещо. О, Крипър! И да, ето тук... Гледката е там. Къде го е то, педерас? Ето. С зелените топки. О, удари го е! Въпреки че аз не го виждам, няма значение. Мали, гласът ще ти е стерео. Нищо. Гласът ще видиш какъв ще ти е брутален в клипа, защото в рапсо не ще ми се е пребал. Много гален глас имаш. Не, защото нещо се е пребал, трябва да правим в рапсо. Няма значение. Това е кандидатурата ми до Google Play и до Кипър. Дано ме приемат и довиждане. Посетете ми профила на Кипър и да, чао!